идея. Точно някакви души, честно казвам, тогава вече не знам. Аз не знам. Топката в случая изпита, сега след като бе играч на ЦСКА успя да я, на Монтана успя да избие в тъч. Румен Трифонов сега. Румен Трифонов подава към Гъргоров. Гъргоров не успява да спре като хората. Тихомир Трифонов не пъти не спря пътен пас на Мишел Пътели към Гъргоров. Гъргоров остана малко. Наистина Пътели в тази ситуация с друг. А и една крачка не достигна до Гъргоров да стигне до тази пътна. Все пак ще има подобни резултати. ЦСКА от ясно начин да се Гъргоров ще изпълнява всички корнери, независимо дали от ляво или от дясно. Гъргоров сега на първи Гъргоров се взява шанс, който пъти не карам това. Първо продължи към Мишел Пътели. Наша идеята с Накларов така почти от земя направи това. Antena spre nord, da? Îl vedeți? Bumul, Daricu și încă ceva. 3 posturi de radio pe aceeași frecvență. Най-добрата музика сега. Няма и нарушение в този момент. Мечиджиев май беше човека. Няма значение. Личков е човек, който излиза и с 10 човека временно футболиста на Монтана. Още двама футболисти